А това му трябва стабилизатор. Такъв механичен. Още мината година ми го казах това. Ма то наистина много добре снима с него профи лигата. И вече влияш, може да си правиш филми и хубави. Е, тук има още едно ципче. Мишо. Виж ли, Мишо? Тати има връвчици. Тати има бърсички. Я служи да легне на тебе. Това е интересна панделка. Ма служи. Ето е по-спокойно. Да. Е, сега три вида типове има. А вълки вида? Ще се занимава. Да. Иска да се движи. Да. Тренка, джапан ти ги прибира там, на тази. Не, и дръжи. Мишоно! Виши тази, Мишо! Виши тази! Дай, Мишо! Тук има връвчица. Бананчи. Интересно е да си тази. Разбира се. Гъба за мини на кола. Ба, това 3 часа ли колко се приготвя там, меси и такова, втасва. И за един хляб такъв, той по-добре го направят някаква по-голяма машина да е, да ги прави по-големи. Да. Или си вземеш 5-6 машинки и пляс. И продаш. Продаш, то няма ти взе сметка. Топличко ли ви? Да. Не дей, че съм с шапка и излизам постоянно навънка и... Вали деш. Да, миши лошо. Точно така. Е, аз то както с какъв е. Птичо. Птичоне с така. Да, Мишо. Пипни го, пипни го, нашка се забива. Много бучка. Бутка. Бучка. Мишо. Да, Мишо. Миши гризи сиренце. Да, ми да. Гризи миши сиренце. Ние я пеем тази песен. Сири миши гризенце. Сири миши гризенце. Той много обича да си играе с думите. Представи сиренето, гони мишките по цялата тераса. Сирени мирени. Така ли, Миш? Какво приказва? Нещо си говори. Разказва някакви страшни истории. Да. Японският театър НО. Заклинание. Казва заклинание. Тие котки на възглавницата приличат на знака на Габрово, там де се събират. А, така ли той? Някакво такова, така котка, на такова приличаш. Панаира в Габрово, там дето маскарат някакъв стан. Ага. Е, там опасно стан. Мишоно.
Абе, според мен една детска стая цялата трябва да е мека, да пада, да го... Така направихме там. Нейната стая е така. С възглавничко и всичко отстрани. Направо те пих за борба. А, не, тук е само време. Няма да го пържа.